Бутат незаконните къщи в Пловдивското село Войводиново, а мъжете прибили военен остават в ареста. Той да е лежал в локва кръв, без съзнание и те да продължат да горят. И шефът на пътната агенция подаде оставка заради скандала с винетките. Да позива своята оставка, която беше приета, нищо лошо към премиера, напротив, бил е справедлив. 11-годишно дете даде над 50 000 лева на телефонни измамници. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Добър вечер, централните новини на Нова. Здравейте. Постоянен арест за двамата мъже, нападнали военен в Пловдивското село Войводиново. Братята, които са обвинени по случая, заявиха, че те са били нападнати. А близките на пострадалия командос настояват за най-тежко наказание за биячите. Междувременно във Войводиново започна събарянето на незаконните къщи. А темата втори ден е на политическата сцена. Репортерите на Нова следят развитието на случая. Първо към Благой Бекриев. Благо, слушаме те. Добър вечер от съда в Пловдив. Двамата младежи, които нападнаха и пребиха командоса Валентин Димов, поискаха от съда да бъдат пуснати на свобода срещу подписка. Съдът обаче отказа с мотива, че те могат да се укрият или да извършат друго престъпление. Междувременно ефрейтора Валентин Димов днес претърпя успешна операция в Пловдивска болница, в която е настанен. Той ще остане в здравното заведение за лечение още 10 дни. Не може той да е лежал в локва кръв, без съзнание и те да продължат да го ритат. Няма... Това е недопустимо. Той е бил без съзнание. Хората са... Свидетелите разказват, че си помислили, че... Даже не мога да го кажа. Няколко часа по-късно обвинените за нападението на ефрейтор Валентин Димов се изправиха пред съда. Оказаха се двама братя, 21-годишният Асен и 17-годишният Борис. Големият работи в строителството, а малкият е безработен. И двамата не могат да четат и пишат. Поискаха от съда да бъдат освободени с думите, че са извършили беля. Защо го нападнахте? Защо го нападнахте? Чувствате ли се виновни сега? Давай. Защо си го нападнали? Не знам нищо. Ние нищо не видяхме, нищо не знаем. Защитникът на двамата изтъкна в съда друга версия за случилото се. Че не те, а командосът ги бил нападнал. Двамата братя се отбранявали. Мисля, че от доказателствата по делото действително има започнало нападение от негова страна. В крайна сметка, пак казвам, изразявам искреното си съчувствие на всички близки и роднини на момчето. Никой не заслужава да се стигне до такъв резултат. Но, ако колата си беше отминала и той не се беше спрял, по някакъв начин, излизайки от колата и тръгвайки към тях, смятате ли, че щеше да се стигне до такъв инцидент? Просто съм потресена от това, че... Човешко същество може да се отнася по такъв жесток и брутален начин към друго човешко същество. Съпруга ми има удари само в главата. Брутално само в главата е ударен. Абсолютно за мен умишлено. Само в главата. С цел да ни стане. То те са им казвали, примерно, оставете го, какво правите, какво толкова се е случило. Те са отговорили, няма да го оставим, ще го довършим. Момче с джип е спряло да защити бития, само че цялата тумба цигани нападнали него, потрошили му джипа, той едва му успял да избяга момчето. Моите братята не са такиви хора, не са такиви деца. Според прокуратурата, нападението е извършено по изключително брутален начин. Хората във Войводиново събират подписка, обвинението да бъде преквалифицирано като по-тежко. За мен това е опит за убийство. И няма да го помина по никакъв начин. Какво значи? Това е предумишлено убийство. Двамата братя ще обжалват мярката си следващата седмица. Докато течеше делото тук, в село Войводиново, започна бутането на незаконните къщи в ромската махала. На Благой Бекриев. Сега отиваме в Войводиново, където трета вечер има протести. Там е нашият репортер Владислава Тричкова. Какво се случва около теб? Слушаме те.
Добър вечер, точно така. Трета вечер на протести виждате и днес. Хората, които са се събрали тук, не са малко. Всъщност едно от основните им искания беше къщите, незаконните постройки тук в Войводиново да бъдат съборени. Събарянето им започна късно този следобед. Беше съборена малка част от тях. През целия ден имаше засилено полицейско присъствие. Засилено е полицейското присъствие и към момента. Полиция и жандармерия има тук. Това, което ни казах мета преди малко, е, че осигурен 24-часов патрул през следващите дни тук в махалата, за да могат всички хора, които са обитавали някои от постройките тук, знаете, в момента махалата е абсолютно необитаема, да могат всички хора да се върнат и да вземат всичко, което искат от домовете си, защото, цитирам, не сме вандали, това са думи на кмета. Какво се случи днес? Вижте. На третия ден от протестите събарянето на незаконните постройки започна. Надявам се това да е един урок за тях самите. Първо на прицел са най-опасните за живеене постройки. Те трябва да се научат да живеят по стандартите, законите и установения ред на нашата държава. Трябваше ли да се стигне до тук, да има физическа саморазправа, не, за да се бутнат тези постройки? Не е трябвало, това ви казвам, че не е трябвало. Не е трябвало, но това е искрата, която запали. Никога не, нямаме ние за тази работа. Дето са се избили и какво са направили там, не знаем. Ние нищо не знаем. Аз се прибирам 10 часа от работа и чувам, че тези работи се случват. И не знаем, нищо не знаем ние заради тях. Виж какво се стигнахме. И без искра постройките ще ли да бъдат бутнати, но по-нататък твърди кметът. Това е къщата, в която са живели двамата братя, които бяха арестувани след физическата саморазправа с командоса. Тя също е незаконна. Но не е сред къщите съборени днес. А преди шума от багера в махалата цареше тишина. Къщите бяха празни, а малцина се осмелиха да дойдат, за да изнесат мебелите от домовете си. Сега на къде? Кой къде това не пъти? Намерим само фирми. По селата ще купим къщи, ще теглим и кредити. Ще гледаме от нулата да се възстановим пак. Събарянето на къщите продължава и утре. Всички тези хора, които и днес тук се заканват да продължат да излизат на протести, докато не бъде изпълнено основното им искане, именно докато абсолютно всички постройки в махалата не бъдат съборени. И още нещо, което научихме преди минути от кмета на Войводино, е, че днес е минала първата операция на командоса. Той е по-добре, но ще се наложи да го оперират повторно. Информация на Владислава Тричкова. Благодарим. Това е мирни протести във Войводиново. Междувременно жалба срещу вицепремиера Красимир Каракачанов в Комисията за защита от дискриминация след вчерашното му изказване по случая Войводиново. Според представители на ромската общност от инцидент с двама души, Каракачанов правил изводи за цялата общност и на Гълъбова по тази тема. Случаят Войводиново вече е в Комисията за защита от дискриминация. Циганите в България станаха изключително нагли вече. След думите на Каракачанов вчера, днес последва жалба срещу него. За нас този министър и този вицепремьер наклажда етническата омраза в държавата. Не защитаваме тези двамата ромчета, където посегнаха на този военнослужащ. Ромите се заричат, ще протестират пред Министерския съвет, докато не получат оставката на Каракачанов. Извинение от вицепремиера не последва. И днес той продължи да отстоява тезата, че интеграцията на ромите е сбъркана. Ще ги жаля. За кога ще ги жаля? За какво? Да не ми се разсърди някой бюрократ в Брюксел? И какво да ги защитам? Че за 25 години освоиха десетки милиарди фондове за интеграция, а живеят още по-зле от преди ли? Тезата защитиха и от ВМРО, които твърдят, че държавата трябва да приложи мерки, включително и репресия срещу ромската общност, за да се интегрира. А според представители на общността, напрежението удобно се използва политически. А уж разплутано, а в същото време е точно преди избори. Нека да не се заблуждаваме. Проблемът на държавата е, че парите и политиките за ромите се изсипват на едро, твърди изследователят Алексей Пампоров. Аз имам чувство, че политиците и държавата имат интерес да поддържат напрежение. Има гето, има проблем. Държавата се проваля, когато спестява пари за решаване на проблемите по места, казва Пампоров. Сред тях са липсата на постоянна адресна регистрация, социалният и образователният им статус. Големият феномен, който в момента се наблюдава, е, имаме грамотни баби на 40-50 годишна възраст и техните неграмотни деца и внуци, които не са обхванати дори в училище. Реалният ефект от интеграцията на ромите или от нейната липса може да се види след 30-40 години. За новините на Нова и на Гълъбова.
И още от деня шефът на пътната агенция подаде оставка. Светослав Глосов се оттегли от поста, след като премиерът му поиска оставката заради хаоса с въвеждането на електронните винетки. Но кой ще поема управлението на тол системата? Започна ли тя да функционира нормално? Въпрос към Мия Димитрова. Здравей, Мия. Добър вечер. Все още не е ясно кой ще застане на мястото на Светослав Глосов, след като неговата оставка беше приета. А от миналата седмица, знаете, и началника на тол управлението е освободен, така че на практика се търси човек и за там. Но по думите на регионалния министър, незабавно ще има нови назначения, така че да няма сътресения в пътната агенция. Все още има и проблеми на различни места при купуването на електронни винетки. За всичко това разказваме в репортажа. Шефът на пътната агенция беше извикан рано тази сутрин от премиера, за да докладва за проблемите с електронните винетки. Тръгна си като бивш шеф на АПИ. Считам, че трябва да си поеме повече отговорност от тази, която беше в началото на седмицата, така че депозирах своята оставка, която беше приета. Това е, което имам да кажа. Нищо лошо към премиера, напротив, бил е справедлив, така че... Министър-председателят остро разкритикува и изрази своето недоволство от създадената организация по въвеждането на системата за електронните винетки и поиска поемане на отговорност. Поемането на отговорност започна още миналата седмица. За проблемите с винетките първо се извини правителството. Ден по-късно трима ресорни експерти бяха отстранени и след рокадите проблемите за шофьорите продължават. Винетка си купих, но има проблем с хартията. Оказва се, че в този терминал хартията е свършила и въпреки, че шофьорите могат да си купят винетка, няма да получат разписка. Някъде обратната страна на Луната, ние не можем да си купим винетки. Този шофьор успя да си купи винетка, но без да получи разписка за нея. Според мен, като всичко в държавата, е много объркано. По закон, след като си купим електронна винетка, не е задължително да имаме разписка при проверка на пъти. Автомобилите за тол контрол засичат по номера на колата дали сме платили пътна такса. Но заради натрупалите си проблеми, държавата даде гратисен период до 15 януари, в който шофьорите няма да бъдат глобявани, но трябва да купят винетка. А омбудсманът Майя Манолова поиска удължаване на този срок. До момента, до който системата не работи в пълен обем. Българските граждани не са поле за експерименти. Държавата обаче отговори. Няма причина да има водач на пътя, който не е закупил винетка по някаква техническа причина. Затова призовавам, нека бъдем редовни и да спазваме законите в България. Шефският пост в пътната агенция е един от най-ветровитите в държавата. През 2011 начело на агенцията застава Лазар Лазаров. Две години по-късно той е заместен от Стефан Чайков. През 2014 Лазаров се връща като шеф на агенцията. До 2016 година, когато постът заема Дончо Атанасов. И така до юни 2018 година, когато АПИ беше оглавена от Светослав Глосов. До днес сутринта са продадени повече от 114 000 електронни винетки за близо 8 милиона лева. А междувременно австрийската компания Капш, на която беше възложена изграждането на тол системата в България, в своя становище обяви, че АПИ отговаря за техническата и търговската експлоатация на системата. Освен това са категорични, че системата е била тествана и е работила. Също така одобряват проверки от страна на регионалното министерство. Информация на Мия Димитрова. Благодарим ти. 11 годишно дете е предаде на телефонни измамници 53 400 лева и златни накити от своя дом, а измамниците се представили за полицейски служители. Това е станало в Стара Загора. Първоначално контактът с детето бил осъществен на домашен станционарен телефон, след което комуникацията с мнимия полицейски служител продължила по мобилния телефон на детето. Той го накарал да търси в дома си пари и златни накити. След това момичето получило инструкция да ги сложи в сак и да ги занесе до кола близо до училище. Когато родителите се прибрали от работа, разбрали за измамата и подали сигнал в полицията, прокуратурата проверява случая. Установено е, че обажданията са правени от съседна Румъния. Напрежение и обвинение в закъсняла лекарска помощ, след като 10-годишно дете почина в столичния квартал Бутонец. Момченцето е глътнало пионка от играта, не се сърди човече и след това се задушило. Здравният министър разпореди спешна проверка по случая и в момента близки на починалото дете са в поликлиниката в Бутонец. Там има и засилено полицейско присъствие.
Инцидента става в ранния следобед в дома на момченцето. Майка му го докарала в филиала на спешна помощ в Ботонец. Там обаче лекарски екип нямало, твърдят близките на семейството. Имаше само една сестра, която каза, че е нова, че не е наясно със случая какво може да направи. 45 минути сме засекли по часовник, близо 50. Когато дойде екипа, детето беше синьо и нямаше и кислород, нали? Сигнала за детето е подаден в 14 часа и 2 минути, а от спешна помощ са категорични, че са реагирали светкавично. Веднага насочваме в 14.03, диктуваме в линейката, освобождаваме екип, насочваме го към адреса. В 14.08 ни се обаждат повторно, отказват сигнала и казват, че ще го закарат в болнично заведение. Беше 40 минути живо. Те не са му помогнали. Те изобщо нищо не са направили, за да го спасят това дете. Изобщо нищо не са направили. Оставиха го ето така. А лекари е нямало, защото екипа от Ботонец е бил на друг адрес. По това време във филиала имало само медицинска сестра. Тя обаче направила всичко по силите си, за да спаси детето, категорични са от спешна помощ. Нашето медицинско лице във филиала ни в Ботонец ни се обажда, за да ни съобщи, че детето е докарано при нея. Казва, че започва незабавни реанимационни действия, което е и направило, подало е кислород. За съжаление, докато извършва реанимационните действия на нашето медицинско лице на място, детето почива. Пред поликлиниката в Ботонец остава засилено полицейско присъствие. Голям пожар изпепели администрацията на цяло Родопско село. Огънят е унищожил най-голямата сграда в село Скребатно, в която се помещавали кметството, здравната служба, пенсионерския клуб, магазин и ресторант. Антон Чевдаров от мястото на инцидента. Слушаме те. Добър вечер. Изцяло изравнена с земята вече сградата на кметството в село Скребатно. След като часове наред огънят изпепели всичко във вътрешността на сградата, днес багер пристигна тук, за да събори всички стени, които една след друга падаха опасно днес през целия ден. Иначе другото, което трябва да кажем, е, че причините официалните все още не са изяснени. Разбира се, предполага се, че става въпрос за проблеми с инсталацията. Другото, което трябва да кажем, е, че все още сградата продължава да пуши и да дими, въпреки че температурите през целия ден не надвишиха минус 6 градуса и въпреки обилния снеговалеж, който продължава и в момента. Всичко за инцидента вижте в репортажа. Според очевидци, огънят тръгва от читалището. Бързо пламъците обхващат цялата сграда. Селската камбана започва да бие тревожно и хората се събират около кметството, но само за да видят как пламъците го поглъщат за минути. Това е голяма трагедия сега. И направо очите ми се насълзиха тук, като дойдох и видях тия четирите сгради на куп. На сутринта кметството го няма. Читалището също вече е руина. Унищожени са малката здравна служба, както и два търговски обекта, функционирали в същата сграда. Читалището си беше, че то в февруари правеше 100 години. И седалки, сцена, абсолютно като едно селско читалище, където си години в старите сгради. Кметството беше обновено. Преди 3 седмици му правихме ремонт на покрив вътре. През целия ден пожарникарите опитваха да обезопасят сградата. Разклатени от огъня, стените грохваха една след друга. В следобедните часове пристигна багер, с който в селото се надяваха да спасят от огъня архивната каса на Скребатно, за която се знаеше, че се е съхранявала в железна кутия. Багерът я извади, изпепелена. Скребатно хората не могат да повярват, че само за няколко часа губят сградата, съхранила в последните 100 години местната родова памет. Всичките спомени тук, ето сега се затриват в един момент. Лоша трагедия. Много тежко. Много тежко за селото. Огънят изпепелява и всички надежди на местните дейци да развиват култура в селото. Тека имахме около 3070 броя книги. Но за жалост и за тях изгубихме. Музеят в Рибново ще стане новата административна сграда на селото. Едната му стая ще се превърне в кметство, а в другата ще се извършва читалищната дейност. Сега,
драконовски мерки за сигурност и огромен интерес към откриването на Пловдив, европейска столица на културата. Тази събота там се очакват около 30 000 гости. Вече е готова. Виждате тук на екрана 30-метровата кула, на която ще се провеждат и всички основни събития. А за откриването в събота на многоетажната сцена ще се качат около 1500 участници. Стотици прожектори, огромни екрани ще представят светлинно шоу с най-красивите забележителности на този прекрасен град. Ще бъдат изградени 23 контролно-пропускателни пункта, през които ще влизат зрителите, екипи на жандармерията, специалните сили, специализирани отряди за борба с тероризма, ще се включат в охраната на събитието. А от МВР уверяват, че няма притеснителни данни за тероризъм. Всичко за подготовката от Илиан Валков. Спектакълът «Ние сме всички цветове» ще постави началото на голямото събитие. Стотици изпълнители ще се качат на 30-метровата кула, осигуряваща видимост от 360 градуса. Сцената има 6 нива, но мерките за сигурност налагат да бъдат използвани само 5 от тях. А когато се качат участниците в спектакъла, уникалното съоръжение в сърцето на Пловдив ще тежи 200 тона. Предвидили сме програма през целия уикенд. Ще може да гледате много групи, много концерти, изложби, разбира се. На крак ще бъдат вдигнати десетки полицаи, които ще проверяват всеки, който ще присъства на откриването. Няма да се допускат лица, които са с огнестрелно оръжие и други средства, които биха могли да наранят, застрашат здравето и живота на всички участващи в това мероприятие. Имаме зони, в които ще имаме повече от 5 медицински екипа и пожарни автомобили в случай, че се наложи. От 12 часа на обяд събота централната част на Пловдив ще бъде блокирана и автомобили няма да се допускат. За да не се създава транспортен хаос, ще има 3 буферни зони за паркиране. Всички водачи ще могат да ползват местата за паркиране безплатно. В целия град продължават последните приготовления. В голяма част от хотелите вече има недостиг на места. Има конкретни дати, които са доста по-специални за Пловдив 2019, като даже за някои от тия дати лично аз смятам, че леговата база в града ще бъде недостатъчна да поеме туристите, които ще дойдат на самите събития. Разкопано става централният площад в града, който е в ремонт, но от общината уверяват, че са готови за голямото събитие. Това е огромен успех за Пловдив, огромен успех, културна столица. Е нещо, което е без аналогия. Огромен респект към пловдивчани за това, което се случва. Аз направо съм толкова приятно изненадан от града, че нали, с този хейт, който назалива постоянно, малко някой път може да си изкривиш представата за града, но реално не е така. Реално пловдивчани горят с проекта Пловдив 2019 и страшно много си обичат града. Аз това го виждам и го усещам и това ме изпълва толкова много с енергия. Просто не може да си представите. Началото на спектакъл в събота ще даде Теодосий Спасов. Ще участват над 200 кукери, 22 млади актьори, ансамбъл Тракия. Финалът на шоуто ще постави Валя Балканска. Всичко това ще се случи в събота в Пловдив, а след сблъсъка с мигранти, при който пострада български шофьор на камион край френския град Кале, превозвачи се оплакаха, че подобни ситуации са ежедневие за служителите им по този маршрут. По информация на френски медии, камионът на българина е изгорял до основи, а той се отървал с леки наранявания. Яна Николова и Илиан Велков разказват. Дами и господа, мигранти пак са тук и са много. На самия ръб на Европа. Районът край френския град Кале е най-близката точка от континента до Обединеното кралство. Това превръща мястото в мечта за хиляди мигранти. И в кошмар за хиляди международни шофьори. Десетки, дори стотици от тези така наречени пешеходци хвърлят предмети по платното. А щом камионите забавят ход, веднага се опитват да се качат. Разбирам се на какво. Всичко, което ние искаме, е да си изкарваме честно парите, да си вършим работата. Властите изглежда не иска да чуят за нашите проблеми и явно ще е така, докато някой не загуби живота си. Колкото до българския шофьор, той се разминава на косъм. Френските медии разказват, че се опитал да премине през барикада, издигната от 50 мигранти на магистралата. Преминаването камионът се подпалил. Водачът успял да излезе от горящия камион и се разминал с лека рана на челото. Нататък е страшно. Припречват ти пътя, хвърлят палета. Ти като видиш палето, няма как да минеш с този камион отгоре, защото чупиш целия камион. Отдолу всичко става мърмалът и спираш. Те почват да се качват, откъдето намират, като нинджи. Най-страшно е през нощта, разказват българските шофьори. Не се чувстват защитени дори и на платените паркинги, където в един от камионите проникват мигранти, докато шофьорът спи. Куриоза е, че френският полицай откри трима, а после английските полицаи откриха още 6. Самия френски полицай не можа да ги намери. Как да ги намерим ние?
и шофьорът и фирмата отнасят глоба от няколко хиляди паунда. Това действително са отчаяни хора, които бягат от нещо лошо. Ние ги разбираме човешки, но трябва ли ние да плащаме това, че те не могат да живеят нормално в собствените си държави, искат да отидат в бленуваната Европа, още повече бленуваната Англия. В Каледо скоро се намираше един от най-известните мигрантски лагери, наричан Джунглата. Другото невралгично място е границата между Сърбия и Хърватия. Часове до първия мащабен български протест срещу европейски закони. Близо 500 водачи и представители на транспортния бизнес се събират в Брюксел утре. С тях обаче ще има само десетина камиона, защото брюкселските власти не им позволиха повече. Срещу какво е протестът и как ще премине? На живо от Брюксел включваме Антуанета Николова. Слушаме те. Добър вечер. Брюксел е свикнал на протести, но за първи път мащабно ще протестират пред европейските институции. Българи, една част от тях вече са тук. Още 300 ще пристигнат със специални полети от София утре. Както казахте, белгийските власти разрешиха само на 10 тира да паркират в знак на протест недалеч от европейските институции. Българското шествие протестиращи ще потегли утре от Европейската комисия, за да стигне до тук пред Европарламента, където ще издигне протестна трибуна, докато ресорната комисия заседава вътре и обсъжда наболелите проблеми. А за какво всъщност е битката? Европейската комисия предложи промяна в условията на труд в транспортния бизнес, които според София поставят нашия транспортен бизнес на колене. Най-значимите щети идвали от забраната за спане в кабината на камиона и изискването шофьорите да се прибират от дома на всеки 3 седмици, както и връщането на камиона. Ние имаме място в Европа, искаме да си вършим работата и не искаме да имаме административни пречки, които да ни пречат. Колегите им от Западна Европа обаче настояват по време на пътуване работодателите им да им осигуряват хотел. Ние казваме простичко, нека да спят там, където са спали последните 60 години. Днес кабината е толкова добра, толкова комфортна, толкова удобна. Шофьора има всички удобства вътре, самия шофьор не желае да слиза от нея. Според международните правила за превоза, за страховката на машината, натовара въжи само когато шофьор е в кабината. Видяхте, вчерашния ден имаше нападение от български шофьор с горен камион от нелегални мигранти във Франция. За миналата година тези нападения са нараснали на 200%. В Брюксел пристигна и министъра на транспорта, според когото е възможно Европа да направи компромис. Очакването за връщането на камиона категорично трябва да отпадне. Считаме, че ще отпадне. Ще отпадне и връщането на водача. Затова много активно работим в момента заедно с колегите от другите държави. Темата за спане в кабината също ще постигнем значителен напредък. Утрешното решение на парламентарната комисия ще послужи за изработване на позиция на Европарламента. Българското правителство даде зелена светлина за преговори с Съединените щати за доставка на изтребители F-16. Разговори за реална сделка обаче могат да започнат след одобрението на парламента, но ще успеят ли управляващите да съберат достатъчно подкрепа сред депутатите? Белина Сашева с продължението на тази тема. Мен не ме е притискал никой. Без пристрастие въвява процедурата за изтребителите, убеден е военния министър. А и доколкото ме познавате, трудно може да ме притиска някой, почне да ме притиска, правя точно обратно. По същество за сделката. От тук нататък правителството чака парламента. Да каже, да, преговаряйте с Съединените щати и да, може да се отклоните от предварително планираните 1 800 000 000 лева. От предложената цена от Съединените американски щати, ние сме водили разговори тя да бъде коригирана. Дали ще се наложи и ако се наложи, колко ще бъде отклонението, т.е. с колко лева ще бъде, милиона лева ще бъде отклонението, това на този етап никой не може да ви отговори преди да се приключи разговорите. Сигурно обаче било, че и доставката до 2 години ще се забави. Това от сега е ясно. Въпрос е колко ще бъде това отклонение. Военните са доволни, че процедурата за по-модерни военновъздушни сили поне не се е върнала назад. Модернизацията е крайно необходима. При най-изгодните условия за държавата. Но думата вече ще имат политиците, които от сега са разколебани в подкрепата и в отхвърлянето си. В телевизионно интервю Валери Симеонов поиска нов конкурс за изтребители, но мнението му било лично. Не трябваше да са прозрачни. Ако той е бил година и половина вице-премьер и не е следил процедурата, извинявам, нещо не е разбрал. Кое не е прозрачно?
Според лидера на Воля, сделката за изтребителите е, цитирам, най-грабителската и най-зловещата за България. Никога Воля няма да подкрепи какъвто и да е разход за ненужни железа, преди да се оправи здравеопазването, образованието и вътрешната сигурност. Групата парламентарна сметка след за сега формулираните намерения. За преговорите с САЩ за нов изтребител ще гласуват 95-ма депутати от ГЕРБ и 11 от ВМРО. Против са депутатите от БСП и Воля. Разклатени са настроенията на патриотите, след като Валери Симеонов сам за себе си поиска нов конкурс. Подкрепата на Атака също е на кантар. Според Волен Сидоров, за бойни самолети ние плащаме най-много. За да каже парламента да, трябват 121 гласа за. Решаващи за ГЕРБ и ВМРО се очертават гласовете на Движението за права и свободи. Ако 25-мата депутати от ДПС подкрепят правителството, то сбора на народните представители ще бъде 131, а предложението прието. Идеята ни е до тази година да има сключен договор. Каква е идеята на депутатите, ще се изясни в пленарната зала в петък. Македония. На фона на протести в страната, парламента започна дебати за окончателното гласуване на конституционните поправки за промяна на името на Република Северна Македония. Това е последната фаза от процеса за промяна на конституцията, а за да премине успешно е необходимо 2/3 мнозинство или подкрепа на 80 депутати. Опозиционната ВМРО ДПМН не участва в пленарните заседания, а неофициално управляващите обявиха, че са събрали необходимата подкрепа за промяната. Пред сградата на парламента в Скопие се събраха протестиращи активисти на движението Бойкотирам, което се роди преди референдума за промяна на името. Събранието се събра, за да приеме промени, които другите държави искат, не ние. Изглежда, че ще бъде сменена на сила. Трябва да е така. Заев променя името, конституцията, законите. Британският парламент започна решаващият дебат за сделката за Брекзит с Европейския съюз. Ключовият вот е насрочен за следващия вторник, а британското правителство ще има 3 дни да представи нов план, ако сделката бъде отхвърлена. Втори път дебат по една и съща сделка. В края на миналата година вотът беше отложен. Тереза Мей не събра подкрепа, а депутатите поискаха допълнителни гаранции за така наречения предпазен механизъм, който цели да не се допусне твърда граница между Ирландия и Северна Ирландия. Вместо това, премиерът предложи друго успокоение. Обсъждаме как парламентът да играе по-голяма роля в следващия етап. И мога да ви кажа, че в случай, че не сме постигнали споразумение за бъдещите ни отношения до края на 2020, парламентът ще гласува дали преходният период да бъде удължен и дали да влезе в сила предпазния механизъм. По всичко личи, че Тереза Мей не е събрала необходимата подкрепа. Северноирландската партия, която подкрепя правителството на малцинството, категорично обяви, че няма да гласува за сделката. При отхвърляне на споразумението, Лондон е изправен пред две възможности – да има Брекзит без сделка с всички катастрофални последствия или да поиска отлагане на датата на излизане до провеждане на предсрочни избори или на втори референдум. Пред камерата на общините Тереза Мей отрече подобен вариант. Ще повторя, че напускаме Европейския съюз на 29 март и искам да го направим с споразумение. Вчера Мей претърпя още едно поражение, след като депутати от опозицията и от собствената и консервативна партия гласуваха за ограничаване на възможностите на правителството да увеличи разходите в случай на Брекзит без сделка. Британците, които гласуваха за Брекзит като жителите на крайбрежния град Портсмут, продължават да искат напускане, независимо от последствията. Трябва да имаме прилична сделка, иначе търговията ще потъне. Ще бъде голям удар. Тереза Мей трябва да скъса връзките с Евросъюза. Да, ще паднем, но после ще се съвземем. В интернет вече е пуснат правителствен сайт, който разяснява на британците какво да правят при излизане от Европейския съюз на 29 март без сделка. Прогнозите са, че подобен изход може да срине британската лира с 25%. Цените на имотите ще паднат с 30%, а британската икономика ще изпадне в рецесия. Одиторски доклад показа, че банките и финансовите институции вече са изнесли от Великобритания 1 трилион долара. В Америка ескалира кризата между президента Доналд Тръмп и Конгреса. В първото си телевизионно обращение от овалния кабинет държавният глава отново поиска пари за строеж на стената по границата с Мексико. Тръмп не повтори заплахата си да въведе извънредно положение, но наблегна на търговията с наркотици, която възлизала на 500 милиарда долара годишно. За да получи финансиране за стената си, президентът дори предложи компромис. По искане на демократите той бил склонен да бъде издигната ограда от стомана, а не бетонна конструкция.
Всички американци страдат от безконтролната незаконна имиграция. Тя оказва натиск върху обществените средства, отнема работни места и понижава заплатите. Това е трагичната реалност на нелегалната имиграция през южната ни граница. Един цикъл от човешко страдание, който съм решен да прекъсна. Фактът е, президентът Тръмп трябва да спре да държи като заложник американския народ, трябва да спре да произвежда кризи, трябва да отвори правителството. Обратно у нас, където два дни пациенти с онкологични заболявания и то в напреднал стадий от Враца, Видин и Монтана останаха без медикаменти. Причината – кражба за лекарства на стойност над 100 000 лева от аптеката на комплексния онкологичен център във Враца. Стигнало се дори до връщане на болни. Вижте още. Много е грозно. Много. Дора е от видинското село Синаговци и е чакала два дни, за да продължи лечението си след кражбата. Аз тъкмо дойдох този ден. И казаха, че не може, нали, да ни приемат тук, че са направили на аптеката. Са украднали някакви лекарства. Така се наложило лечението и да бъде отложено с два дни. Кражбата е извършена между 5 и 6 януари. Този, който ги откраднал, и подбудители, и той, който е измислил цялата схема на кражбата. И тримата, сигурно, или четиримата, или петимата са седнали и са се разбрали, че трябва да забогатят. На гърба на тези хора, които очакват помощ. Все още не е ясно как е проникнато в помещението, дали е вътрешен човек през входната врата или външен през изкъртената решетка на прозореца. Какво констатирахте? Ами няма сигнал на уредност. Според лекарите е твърде вероятно кражбата да е извършена от вътрешен човек, защото са взети само определени медикаменти. В този и този хладилник... избирателно и според мен е знаел какво има там и тук, защото избирателно е действо. Теглото не е голямо, така че напълно е възможно и да бъдат опаковани дори в един куфар и да бъдат изнесени. Лекарите допускат, че този тип медикаменти може да се продадат на черно в чужбина, а във Враца от днес идват първите доставки на нови лекарства. В рамките на 24 часа или 48 може да се оборудва аптеката с медикаменти, така че няма да бъде фатално. За новините на Нова, Румяна Попова. Сега кино, защото един от най-успешните сръбски филми на всички времена е с премиера в България. В криминалната драма «Южен вятър», редом до най-големите звезди на сръбското кино, играят и двама обичани български актьори. Кои са те? Ивомира Пехливанова е на червения килим. Слушаме те. Здравейте! До момента «Южен вятър» е гледан от около 800 000 зрители само в Сърбия и е спечелил над 2 милиона евро приходи, което го превръща в един от най-успешните сръбски филми на всички времена. В него ще видим Христо Шопов и Ивайло Захариев, българските актьори. Ивайло е до мен сега. Не мога да не те попитам. Какво правят български актьори в сръбски филм? Ами всъщност показват българското участие в мафията. Това е играеме. Ти от лошите или от добрите си? От страната на лошите, но някакси съм и от глупавите. И от глупавите? Да, защото моят човек не си направи доста глупави избори. Добре, благодарим ти много. Можете да гледате «Южен вятър» по кината в България от 11 януари. Ивомира Пехливанова, благодарим за тази информация. Емисията ни продължава със спорт и времето. Нека вечер от нас. До утре. Какво още ще се случи? Късните новини в 23.30 с Надежда Узунова. Новините на Нова. Довери се на опита.